Хора, това е четвъртия епизод на Дракън Синч. Сега почваме, сега заедно с Омега Стар, това е четвъртия епизод, нали? Да. Не преди 5 секунди направим трети епизод, сега правим четвърти. Не сме опасни, Така за по-бързо. Не знаем защо правим така, как е по-голямо. Да. То всичко е мистерия вече. И сега... И кризата е мистерия. Но не е мистерия, Бойко Борисов. Бъзик Бойко Борисов, къде е клипа? Не е мистерия, то Бойко Борисов. Да, класно. Бугу. И върнах се. Така... Чай, ти къде биш? Тук е трябва. Аз много ме харесва. Нищо. Която хареса? Айде. Сулейман. Хареса. Чак. Ти също в града ли си? Не. Бързам да мина една мисия. Окей, също всички хора, които гледат този клип, играта се казва на Дракън Синч онлайн. Играта е много интересна, по-добре си изтеглете, защото... Да не ме убия. Питайте Омега Стар, много е заребяваща. Не, просто ми харесва. Не знам се заребяваща. Заребяваща е да играеш постоянно. Да. Ама просто си е интересно. Да, интересно. Все едно шах. Да. Каква шега. Избази късото. Мразя шах. Човек къде хора живее? Следвай ме ще разбереш, аз знам къде ходи. Ти учи в другия град направо. Не, аз съм в... Той там дет скелетчетата да играят. Чакай му. Сулейман Паша. Аре, умрете, бе. Говоря на скелет. Не знам, аз не съм няколко човека. Нали, приятелите ми, бе. Хората я гледат също. Те имат чувства. Макар че в момента ни нагледат. Имат чувства. Естествено. Колко скелети ме напанаха, нямаше да представя. Да, също, ако имаме 50 абоната, т.е. 100 дълбъркаса, ако имаме 100 абоната, ще правим гивуей. На 50 по-скоро, защото 100 абоната така ще ги съберем, бе. Не, трябва много да се абонират от това. Айде, добре, ще правим втори гивуей на 150 абоната, но първо от 50. По-скоро на 10. Не, на 50 трябва да. На 50 абоната ще правим гивуей. Ще се абонира за нас, не сме пълни, защото бъскам се не сме виждали. Не знам, аз първо. Вие пак ли обрасна тук? Да. Ще си стукам кантара в стакана. Кой левел си? 10. Кой? 6. 56. 10. Аз сега съм по-голям левел. Фу качи бе. Виж кога правим. Ай на баща сега като го убия още двама и 10. Аз съм 7 левел. И аз качих. Ве на един път Аз така много. Ти се качил левел като аз качих, нали? Опасен съм, знам. Чай, той ми трябва. Знам, че си опасен. Не, наистина знам, че си опасен. Добре, айде, да продължаваме, аз знам къде е мисията за той. Чакай му, само да се оправя. Трябва да убием секатур. Също, пак да повторя, на 50 абоната правим гивуей, пък втори гивуей правим на 150. Че ги взема право. Да, някой, записвайте се път, ние ще стигнем. Нали знаете как, пишете запис, номера ви, но моля карайте по ред и скайпа. И вие ако спечелите, ще пишем на скайпа. Ще ви дадем един запъртък. Ти не знаеш кой е? Знам. Какво е? Ти ми каза. Галост, спасителя ме рифици. Спокойно, този не е силен. Не, това е бос така. Не е силен. Аз го кювам на бързо. Аз го убих този път обаче. Аз го убих. Финалния удар. Аз съм голям това му е трона. Не, това няма стата. Подобено. Тук има скелети, газ, как ме става. Човек, аз още кой левел съм пък вече... Взех честа да таят. На мен без ми е пълен инвентара. Сериозно, един път не мога да се порадвам. Съжалявам, какъв е живота.
И без това ми падна тъпа тема. Дърварска секира за куми. О, супер, мога да се отворя ръкавицата, малета, ще ги ям с тази ръкавица. Това е тая ръкавица. Магическа. Магически плътнени на ръкавица. Да. Аз съм също, купих си ги даже. А, не, чакай, магически плътнени ръкавици, да. Кой левел са? 5. Моите са 7. Супер съм. Бавно, те знаеш как. Запъртък. То ческо има. Удивителен меч! Мъскам се. Това е удивителен. Знаеш как ме стресна, бе? Що? Сващам се главата, то съм направо за болите. Аз съм по-боят от тебе, честно. Имам повече пари, имам повече... Пай, колко пари имаш? А? Колко пари Колко сребро имаш? 10. Аз 24. Ай, как ги събираш, бе? Не килвам. Чай, че събираш ли ги? Аз не имам мърза ги взема. И аз минавам мисии. Кожен колан. Чай, имам ли колан аз? Нямам колан, сега взима колан. Какво? Колана ми е 0 левел. Такъв левел има ли? Там не знам. Не честно, колана ми е 0 левел. Не знам. Виждам се създателя. Такъв левел има ли? Сигурно. Това е 0 левел, дами и господа. Това е 0 левел. Просто това не знам дали ме... Значи, той най-високия левел, знаете. По-висок левел той нямам да има. Не по-нисък от него. Не е по-висок. Просто не мога... Чакай, аз къде... Къде ти ли? Магическо синджирче. Къде ти? Ти още вътре ли си? Подобрен зъби. Чакай, ма човек. Чакам, тако мисля, че правя. Гледам си инвентара нещо. 3, Не. 2, Си пусна. 1. Колко още не става за клипа? 50 секунди. Бъзгам се. Колко? 4 минути. Това още е вратата. What the fuck? Излиза ми някакъв съби там. Мерон. Чай, това ти ли си, бе? Да, бе. Как излезе толкова бързо, бе? Аз на мен компютъра ми по-бързо това, пък и като излязах отвънка имаш 3 скелета и аз ги перах на един път и ги. Ето аз вече на един път ги дам. Гати яко. Диска ли, че аз сега го убих този скелет? Не го убити, не ми се бе. И аз го убих. Чакай, искам аз да пробвам. Чакай, не ги удай. Видя ли аз ги убивам на един път? То също не умя на един път. Чакай, гледай се. Да. О, кафе, взимай. Заната кафе ги взимай. Закони си. Ще видиш. Бъдеще. Аз вече имам за влия в портала, ма ти няма за това. Гледай се, ако става. Въдне един път изя. Втори левел, но... Колко отвъдници имаш? Не знам, катаковата деца писва там и не мога вида. 300 и нещо, що? И сега... Чакай да те пазе. Ела да се проша, Тъй си мисли. И се върнах. Пазихте. Къде беше? Ти къде беше? С тази шапка приличаш на някакъв гуру. Ти ма накара да купя. Иска би 400 отвъника за тина. А нали те пази? Да. Пази те от изстудяване. Изстудяване? То по-скоро да ми помогне да се разболея, тя е желязна. Не е желязна, ами е кожена. Те ли? Ако малко се погледнеш, ще видиш, че е плътнина. Модерен кожен шлем, да. Кожа. Той кожата не е много топла. Всъщност е топла. Не. Дес, ама. Докато дойдохме в градчето. Не мисля. Мале, дойдохме за нищо ли, бе? Всъщност за мисия, защото аз минах тази мисия. Какво това мисия ли е било? Вече имам 25 сърбро. Имам нова мисия. Свършваме ли клипа вече? Чакай още малко. Свети запъртък. Не знам за колко приеха макар ти.
Намери житието на Евара... Ай се ти. На Евара, те луди. Намери житието на Евара, пазителката на реликвите в гробницата край страничната пътека. Занеси Да, житието. нали уж там отидохме. Ние не отидохме там. Вече. Ивара, това е една... О, да. Това знаеш къде се намира тая Ивара? Не. На 100 км от този град. Тя е една... Точно 100 км. Тая Ивара се намира в Кингстил, аз не ходя там. Кингсхил. Вие луди ли сте, бе? Умаляха ми ръцете да снимам. Да, колко още остава? 3 минути. О, тук чек, виж, ела. Ние говорим 2 часа, бе. А? Ние говорим 2 часа, бе. Те ли? Аз не сещам, много бързо вървим. Аз не си искам. 2 часа, 8 минути и 5. О, купих си ябълка. И какво спре с ябълката? Къде си? Айде се бие в чудовище, че му се бие. Нищо не спре. Действие, 4 време, минути, И какво ми беше ябълката? Какво ми подобре? Аре, бе, това не съм аз в инвентара. Изядох ябълка, какво ми помогна? Ай, сярахте. Не ми са в инвентара. Мамас. Тук ли си? Да, е отвънка. Вънка ли си? Чакай, правят ли ми вече демидж? Има една дето са навъра тук. О, навъра. Ето те. Запърта. Що го казвам само ти запърта, къде? Знам, забърг се в главата. Да, не са. Аз обичам да пия една част от песен Махаме глави. Ко? И това има една песен, където пият Има запомни, Махаме глави. И това ми се забил в главата, все постоянно го пия. А пък не ми е нещо пирпа. Нещо с мялкане. Пирпа беше правил клипа. Ми се забил в главата. Ти знаеш колко абоната има PewDiePie? 14 милиона и нещо. Виж колко прави. А знака 25 000. Пълен ми шок. За него, за нас. За PewDiePie ми шок. Да. PewDiePie. Айде! А Бионса знаеш колко има? Колко? 25 милиона. Какво? Няма как да има повече от PewDiePie. Не си, има 25 милиона. 25 милиона? Какъв е този Бионс? Какъв е този? Колко ще снимаме клипа? Колко Още малко има. Какво? Лутли ли гаква е? PewDiePie има най-много абоната е. Не си. Не, няма как да има повече от PewDiePie. Не мога повярвам просто. Риба. Сериозно бе, човек? Аз сърцето му да боля като чух. Няма повярвам. Не мога повярвам просто. Не мога приема истината. Не, няма така истина. PewDiePie има най-много абоната. Кажи ми, че се бъзикаш. Не се бъзикам, наистина. Искаш погледни. Защо повече от PewDiePie, бе? Моля ви се, абонирай се за PewDiePie. Няма как да имат повече от него. Той е the best. Заболявам от сърцето също наистина, като че има повече от PewDiePie. Също да припомням, когато имаме 150 абоната, ще правим втори гивей. Става и за 30. Да, за 30 абоната. 30 абоната, защото... Да, и кога ще свършим клипа? Сега сте 30 секунди. Да отидем по него с Кингсхил. Бързай! Що бърза? Ма ни в този град ли сме? Да. Вас не усетих кога отиваме там. То и аз не сетих, аз не знам Там за какво човек, аз си ходя само и говоря, нищо не усещам. Аз си ходя, просто си ходя. Аз съм от такъв посетилен. Човек, аз ходя като муха без глава, не забелязах кога дойдох даже. Карай. Вой, колко мисли имам тука. Той аз имам баечка. Добре, приятели, това беше. Аз бях Омега Стар, той беше... Fire Games BG. Да. И сабскрайбвайте се и лайквайте, ако е харесал, и чао. Да, и чао. Май няма повече клипа да правим днеска. Яре, аста ла виста.